В един свят, където всичко изглежда проектирано да се разваля преди време, все още има нещо, което се цени като в добрите стари времена. Автомобил, който няма да те остави на пътя. Такъв, който няма да те кара да гледаш таблото със страх или да слушаш странни шумове, очаквайки следващата сметка. Защото да, можеш да имаш най-модерния SUV, пълен с екрани, асистенти и сензори навсякъде. Но ако всяко посещение в сервиза се превръща в мъчение, накрая нямаш превозно средство. Имаш подвижен проблем, който ти краде време, пари и търпение. За щастие, все още съществуват SUV-ове, създадени да издържат. Модели, които устояват на години реална употреба, стотици хиляди километри и които дори купени на старо остават надежна опция. Превозни средства, които не разчитат на моди или обещания, а на изпитана механика. Не са перфектни във всичко, разбира се. И никой не е, но са построени да траят, да не се предават при първата пречка и да не те кара да харчиш цяло състояние за ремонти всеки няколко месеца. В това видео ще откриеш 9 надежни SUV-ове, които можеш да обмислиш без колебание. Ако търсиш нещо, което няма да те предаде с времето, този материал може да ти спести много главоболия. И ако ти харесва този стил видеа, където говорим директно, без заобикалки или предпочитания за това какво наистина си струва да се купи, абонирай се. Тук не защитаваме марки заради модата, само факти, реален опит и малко логика. Сега да, преминаваме към същината. Toyota Corolla Cross. Ако някой ти кажеше, че съществува актуален SUV с приличен пространство, нисък разход и който почти не стъпва в сервиза, би ли му повярвал? Съществува и се казва Toyota Corolla Cross. Дете, макар името все още да звучи странно за някой, реалността е, че този SUV вече си е спечелил солидна репутация сред онези, които търсят нещо много конкретно – дългосрочен, душевен мир. Основната причина се крие под капака. Същият мотор 2.0 литра от класическия Corolla, един от най-тестваните и устойчиви на пазара. Не е болид, но е практически неунищожим, ако спазваш базовите поддръжки. И това е точно това, което много хора желаят. Нещо, което просто работи ден след ден, без усложнения. Но истинската магия не се ограничава до мотора. Corolla Cross блести и с добре настроено окачване, прецизно управление и конструкция, която не развива странни дефекти с времето. Всичко е проектирано с практически смисъл и простота. Сякаш Toyota е казала: да построим SUV без изненади. И са успели. Вълнуващ? Не, но надежден, напълно. И има собственици, без които са минали над 100 000 км само с смени на масло и филтри, без дефектни сензори, капризни трансмисии или непредсказуема електроника. Само спокойно шофиране и увереността, че това ще продължи. Освен това, стойността му при препродажба е стабилна. Въпреки годините, добре поддържан Corolla Cross се продава бързо, защото хората вече знаят истинската му стойност, като застраховка за надежност в SUV формат. И това е едва началото. Защото ако мислиш, че този е устойчив, изчакай да видиш следващия. Ще се изненадаш от това, което някои марки постигат, когато решат да създадат нещо за цял живот. Lexus RX. Когато говорим за надежни SUV-ове с нотка лукс, Lexus RX се появява в разговора без покана. И това е защото този модел не само парадира с изтънчени завършвания и гладко каране като коприна, а е доказал през годините, че издръжливостта може да бъде и елегантна. За разлика от други премиум SUV-ове, които ти причиняват мигрена с деликатна електроника или астрономически поддръжки, RX е пълната противоположност. Използва мотори на Toyota, здрави трансмисии и технология, вече широко тествана в други модели на марката. Резултатът – SUV, който слива най-доброто от два свята – лукс без заплетения. Няма значение дали избираш хибрида или бензиновия. В и двата собствениците разказват за спокойни преживявания, малко посещения в сервиза, оптимален разход и материали, които стареят грациозно, без необичайни шумове след 3 години или тапицерии, които се развалят от слънцето.
Любопитното е, че много го избират само заради комфорта, но го държат десетилетия, защото не намират причина да го сменят. Това е превозното средство, което не създава анекдоти и защото никога не се оплаква. И в тези времена това е безценно. Освен това, имиджът на марката помага огромно. Lexus се радва на слава като премиум и надежден, което се отразява в благоприятна препродажба и общност, която цени модела дори с висок пробег. Какво повече можеш да искаш? Ако този ти се стори траен, изчакай да опознаеш следващия SUV, който изглежда измислен от някой, който мрази сервизи толкова, колкото и ти. Защото да, все още има автомобили, които издържат повече от очакваното. Subaru Outback е един от онези SUV-ове, който остава незабелязан, докато не го пробваш. Под тази фасада на здрава комби се крие едно от най-издръжливите превозни средства. Буквално е произведен да трае, да се справя с тежки маршрути и да те придружава години без драми. Част от чара му е в постоянната интегрална тяга. Една от най-добрите налични. И с която не само осигурява сигурност при дъжд или неравни терени, а намалява износването, разпределяйки усилието балансирано. И ако добавиш боксеровия мотор, с ниско център на тежестта и перфектен баланс, получаваш дует, който понася километри като малко други. Интериорът не е най-луксозният, но е функционален, ергономичен и ориентиран към реална употреба. Много Outback с над 200 000 км продължават да работят без сериозни оплаквания. Защо? Защото Subaru строи с менталитета на устойчивостта на първо място, външността след това. Няма да намериш огромни екрани или излишни гаджети, но същественото функционира перфектно и това го знаят собствениците. Това е SUV, който завладява с времето, защото рядко се проваля. Окачването поглъща ударите без да се предава. Кабината не скърца с годините и моторът, ако го пазиш, може да трае вечно. А има несъвършенства? Да. Понякога разходът не е идеален и резервните части могат да закъснеят в някои страни, но това не помрачава славата му на дискретен боец. Сега, ако предпочиташ по-съвременен SUV с привлекателен дизайн и корейска надежност, изчакай следващия модел, защото показва, че не е нужно да харчиш цяло състояние за нещо трайно. Hyundai Tucson. Ако някога си мислил, че корейските автомобили са само евтини алтернативи, Hyundai Tucson дойде да промени това възприятие. Този компактен SUV не само пленява с външността си, а е изградил твърда репутация в механиката, устойчиви компоненти, достъпен екипировка и надежност, която малко очакваха преди десетилетие. Tucson е от онези модели, които не се провалят в основното и това го прави ценен. Няма да бъде най-бързият или най-технологичният, но задоволява всичко, и си което изисква обикновеният шофьор. Щедър вътрешен пространство, комфортно управление, прости мотори и трансмисия, която устоява на времето без главоболия. Много поколения на Tucson, особено от 2016 до 2022, са показали продължителна живот със само рутинна поддръжка, масло, филтри и точка. Освен това, много механици го препоръчват без колебание точно заради това, защото няма скрити изненади под капака. Освен това, с толкова години на пазара и световно приемане, намирането на резервни части е лесно и достъпно. Не чакаш седмици, нито изпразваш джоба за сензор или помпа за вода, и това при употребявани SUV-ове е почти привилегия. Има аспекти за подобряване. Разбира се, базовите версии могат да изглеждат малко прости и в сравнение с по-нови SUV-ове не ослепява. Но ако жадуваш за нещо надежно, практично и без усложнения, Tucson е точен избор. И ако се чудиш дали съществува нещо малко по-премиум с по-рафиниран фокус, но също толкова солидно, остани, защото следващото носи печата на японския лукс, който не разочарова. Lexus NX е един от онези SUV-ове, който не привлича погледи, докато не го караш. И веднъж зад волана разбираш защо толкова се привързват към него мълчаливо. Не е екстравагантен като други в сегмента си. Вместо това е една от най-сигурните и трайни опции на пазара на компактния лукс. Построен върху базата на Toyota RAV4,
друга икона на дълголетието, наследява най-доброто от двамата – механичната здравина на Toyota и премиум комфорта на Lexus. Мотори като 2.0 и 5 хибрид са доказали впечатляваща живот с поддръжки, които не те разоряват, за разлика от други луксозни марки. И в интериорите NX не греши. Премиум материали, превъзходна акустична изолация, полезна технология. Вътре макар и с малко устарели интерфейси в предишни издания и седалки, които канят на дълги пътувания без умора. Същността на Lexus NX е да бъде премиум SUV, който не се държи така в неочаквани разходи, не се разваля, не показва капризни електрически дефекти, не се срива при най-малкото. Един от онези модели, които използваш години, без да надзираваш сервиза. Затова механици и потребители се съгласяват. Лукс без напрежение. И ако си готов да инвестираш малко повече от стандартния SUV, NX те възнаграждава със спокойствие. Спокойствие да знаеш, че разходът ти не се изпарява с времето и че всяко пътуване е плавно, удобно и без аларми. Сега, ако те привлича този японски надежден стил, но търсиш нещо по-просторно, мощно и с присъствие, изчакай следващия, който също носи корейско ДТНК, но за цялото семейство. Kia Telluride е една от онези изненади, които никой не предвиди. При дебюта му мнозина го видяха като пореден корейски опит да се състезава с големите SUV-ове, но колко впечатли. Днес не е само един от най-награждаваните в класа си, а и един от най-подкрепяните от механици за здравина и солидност. Този SUV с 3 реда не само визуално примамва с внушителния и елегантен дизайн, а се защитава като истински колос на пътя. Неговият V6 мотор 3,8 литра е надежден, мощен и без излишък от ненужна технология, което го прави идеален за онези, които дават приоритет на издръжливостта без проблеми. Интериорът е друг успех, материали, които изглеждат от висока гама, хитра разпределба на пространството и технология, която работи добре, без да се превръща в кошмар с годините. И ключът – поддръжката не е скъпа, особено като се има предвид размерите и екипировката му. Нещо. Което не се казва за много съперници. Освен това, докладите за аварии са редки. Обичайно е да виждаш Telluride с над 150 000 км в оптимално състояние, без механични драми или преждевременно износване. Като бонус, стойността му при препродажба се държи твърдо. Не е безупречен. Разбира се, разходът може да бъде висок в града за често каращи, но ако ти трябва семейен SUV, солиден и който устоява на времето, Telluride е печеливш залог. И ако предпочиташ нещо по-компактно, но също толкова надежно с японска същност, приготви се, защото следващият е ветеран в това да не се проваля. Mazda CX-5. Mazda CX-5 не крещи за внимание. Не е най-обемният, нито най-яркият SUV, но стига една обиколка да отбележиш разликата му. Един от онези модели, които без шум са си изваяли непоклатима репутация сред познавачи на автомобили и механици, които рядко го виждат в сервиза. Mazda е полирала този SUV да бъде повече от обикновен семейен. Чувства се стабилен, отговаря пъргаво на волана и предава сигурност. И защо това брои? Защото, за разлика от марки, обсебени от колосални екрани или излишни функции, CX-5 приоритизира същественото, твърдо управление, надежна механика и трайно преживяване. Под капака повечето носят изпитани атмосферни мотори, устойчиви и лесни за поддръжка, без заплетени турбини, нито компоненти, които изискват задължителни посещения при дилъра за дреболии. И това в ера, където всичко изглежда направено да се разваля бързо, е съкровище. В кабината Mazda влага старание, материали по-добри за цената, интуитивна ергономия и обща атмосфера на качество. Всичко без да жертва надежността. CX-5 не само изглежда добре, старее с елегантност и като добър Mazda, да и ефективността му на гориво е умерена. Резервните части достъпни без драми и базата фенове лоялна, защото знаят, че карат дискретен скъпоценен камък. Сега, ако търсиш SUV с по-авантюристка жилка,
Стандартна интегрална тяга и почти митично наследство. Изчакай следващия. Ще ти хареса. Subaru Forester. Ако говорим за SUV, който понася всичко, Subaru Forester е практически легендарен. Един от онези автомобили, които виждаш с 200 000 км покрити скал догоре и все пак запалват без да мигнат. Сериозно, този модел е години идеалният партньор на авантюристи, но и на онези, които искат солидно превозно средство за ежедневието. Тайната на дълголетието му. Първо, постоянната тотална тяга на Subaru, която не е екстра, е същността му. Тази качества не само го прави по-стабилен на хлъзгави или неравни повърхности, а предотвратява неравномерно износване и поддържа контрола без сложна електроника. И второ, неговите боксерови мотори, макар и необичайни, са се доказали да издържат времето само с базови грижи. Forester е просторен, повече отколкото изглежда отвън. Широки места за високи хора, обилен товар за всякакви неща и позиция зад волана с ненадмината видимост. Това е типът автомобил, който не само се възприема като сигурен, а е такъв и това го е направило любимец на глобални семейства. Освен това, Subaru запазва нещо, което много марки загубиха – консистентност. Дизайнът може да не е най-привлекателният, но всичко е на мястото си, нищо не е излишно и всичко работи. Това с годините прави притежаването на Forester толкова удовлетворяващо. Искаш SUV за планината, работата или краят на света без драми. Това е. А и ако жадуваш за един също толкова солиден, но с по-градски и хай-тек фокус, изчакай следващия. Ще ти се стори познат. Honda CR-V. Когато става дума за надежни SUV-ове, Honda CR-V винаги изниква в разговора и не е случайно нито носталгия, а резултат от години, доказващи, че може да се комбинира пространство, ефективност и устойчивост в един добре обмислен пакет. Това е типът автомобил, който купуваш веднъж и с времето остава в семейството за поколения. Не защото е най-привлекателният в квартала, а защото просто функционира. От началото си CR-V спечели славата на сигурна опция, но по-новите поколения, особено от 2017 нататък, усъвършенстваха формулата. Турбомотори по-ефективни, по-добре изолирани интериори, материали по-приятни на допир и технологично ниво, което добавя без да усложнява преживяването. Всичко придружено от окачване, а и което издържа ежедневна употреба, без да иска постоянно внимание. Това е превозното средство, което можеш да използваш всеки ден години наред, без да се тревожиш за странни аварии, необясними шумове или трудни за намиране резервни части. Запалва, кара и изпълнява, дори след много време. Пространството е друго от големите му силни страни, просторен и използваем багажник. Задни седалки наистина удобни, дори за високи възрастни и отлична обща видимост. Нещо, което днес вече не е толкова често. Каране му се усеща лесно, интуитивно и релаксирано. Макар не всички версии да имат тотална тяга, онези, които имат, предлагат допълнителна увереност в дъждовни зони, черни пътища или по-малко идеални условия. Не е екстремен офроудър, но не се свива и когато пътят се усложни малко. Но най-важното е там, където много не гледат. Механичната надежност. Или Honda CR-V. Един от онези модели, които механиците препоръчват без колебание. Причината, защото рядко влиза в сервиза за сериозни проблеми. Не живее от постоянни посещения, нито от скъпи ремонти. С базови и навременни поддръжки, този SUV може да надвиши без драми 300 000 км. И днес това означава много. Не е най-бързият, нито най-луксозният, нито най-шумният, но да е един от най-балансираните, трайните и надежни, които можеш да намериш. И този баланс струва злато, когато търсиш спокойствие. Ето ги. SUV-ове, които не те изоставят при първия препъване нито при 100 000 км, нито когато е минало много време, откакто си ги взел от дилъра. Модели, които не само оцеляват в употребата, а те карат да почувстваш, че всеки инвестиран лев си е заслужавал. Защото днес, с толкова нови автомобили пълни с екрани, сензори и обещания, но с преждевременни дефекти,
А ти да намериш един, който функционира добре години наред, е почти като да откриеш съкровище. Така че ако мислиш да обновиш превозното си средство или да търсиш първия си SUV, запази тази информация, анализирай я спокойно и реши с хладна глава, защото евтиното може да излезе скъпо, но надежното ти дава мир. И хей, ако това видео ти беше полезно, не мисли много, абонирай се и готово. Така няма да пропуснеш следващото ръководство за автомобили, които наистина си заслужават. Виждаме се в следващото.